Здравейте, добре дошли в моя YouTube канал Футбол за винаги. Да, аз съм Мичи и обичам футбола. Как сте видели от тъмния на заглавието, продължаваме поредицата. Какво стана с днешния епизод е за английския дриблер Деле Али. Нека да се мятаме към клипа, но преди това вие може да се абонирате и да харесате този клип. Нека да започваме. Изгряването на Деле Али. Деле Али започва своята кариера с грандиозен старт. Той привлече вниманието на футболния свят, когато премина от Милтън Кейс Донс в Тотнъм през 2015 година. В първите сезони в Тотнъм Али впечатляваше с головете си, асистенциите и зрелищните изпълнения. Той бързо се утвърди като един от най-обещаващите млади играчи в Англия. Липса на постоянство. Една от основните причини за спада на Деле Али е липсата на постоянство. След блестящите му първи сезони в Тотнъм, формата му започна да се колебае. Въпреки че демонстрира преобразци на своя талант, не успя да поддържа същото ниво на игра във всички мачове. Контузии и загуба на увереност. Контузиите също изиграха значителна роля в спада на Али. Травмите му попречаха да играе редовно и да се възстанови напълно, което доведе до загуба на увереност и ритъм на игра. Тези проблеми се отразиха и на представянето му на терена. Липса на адаптация и мотивация. След преминаването си в Евертън през 2022 година, Али не успя да се наложи и там. Липсата на адаптация към новата среда и конкуренция, както и загубата на мотивация, допълнително влошиха положението му. В Евертън той не успя да покаже най-доброто от себе си и бързо загуби титулярния си пост. Преместване в Бешикташ. През 2022 година Деле Али премина под наем в турския Бешикташ в опит да възстанови кариерата си. Въпреки това, той не успя да се утвърди и там, което подчертава продължаващите му трудности, намирането на форма и увереността. Заключение. Деле Али остава един от най-талантливите футболисти на своето поколение, но неговата кариера беше изпълнена с предизвикателства, които той не успя да преодолее. Независимо от това, феновете на футбола все още се надяват да видят Деле Али да възстанови формата си и да покаже защо беше считан за един от най-обещаващите млади играчи в света. Благодаря ви, че гледахте този клип. Чао, чао и до другия път!